Послание към Колосяните, глава 1. Павел, с Божия воля, апостол на Исус Христос и брат Тимотей. До святите и верни братя в Христос, които са в Колос, благодати мир на вас от Бога, нашия Отец и от Господ Исус Христос. Благодарим на Бога, Отец на нашия Господ Исус Христос, като се молим винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христос Исус и за любовта ви към всички светии. По причина на онова, за което се надяваме, което се пази за вас на небесата, за което сте чули преди това в Истинското Слово на благовестието, което дойде до вас, както то принася плод и расте и в целия свят, така и между вас от деня, когато чухте и наистина познахте Божията благодат. Както сте я научили от нашия възлюбен съработник Епафрас, който е за нас верен Христов Служител, който ни е извести за вашата любов в духа. Може да седнем. Да. Послание към колосяните е известно в древността, че е най-арогантното послание относно Величието на Христос. Какъв е контекстът? Контекстът е, че ам, по това време имало много различни религии, много различни поклонения, много различни начини на поклонение, много различни ритуали, много различни неща, които, как да кажа, кои от кои са били по-хубави? Една от тях ти е казала, Ела, ние имаме е, общение с ангели. И тия хора, буквално са се кланяли на ангели. Друг ти е казал, ела, ние се покланяме на императора. Това е Бог в плът, Божия син. Една от думата Август всъщност означава блажен. Това е една от титлите, които има е нашия Господ Исус Христос други са казвали, не, не, ние трябва да изпълняваме традиции, ритуали, най-вече от еврейската религия, ами от езическите, които като ги изпълниш, имаш едно успокоение в тебе, че всичко се свършил, каквото трябва да направиш. И нека си признаем, това е много, много апетитна религия. Едно е да вярваш и да предаваш живота си, сърцето си и цялото си естество на, на Бога, в който вярваш. Друго е да има 200 неща, които трябва да направиш, да ги направиш и да си спокоен. И всеки ден да имаш още пет и ти да ги изпълняваш и как да ти кажа, някак си отвътре ти идва, че връзката ти с Бог е, е, наред. Аз правя каквото трябва, Бог е горе, аз съм долу, проблема е решен. Апостол Павел и те учения започват да навлизат в църквата, започват да атакуват църквата. Изведнъж се им казва, ти с ангел имал ли си разговор? Но ти казваш, ами не, Ама ние имаме всеки вторник. Какво правиш? Та религия тук, да, говори за Бог, това, ама това е само основата, това е началото. Трябва много, много повече да се гради. И за някои хора е било много апетитно. Някои хора са си казвали, добре, е само вяра и устояване в Господа ли? Тук те имат толкова традиции, толкова обичай, че ходят в Делфи, където се кланят на камъка, който е паднал от боговете, ходят и се молят на Зевс, ходят и се молят на... на... всички божества, които са по това време. Един вид има една заслуга в тебе, едно удоволствие, че си направил това, което трябва да, да направиш. Пастира на църквата е Пафрас, притеснен, че това лъжливо учение влиза в църквата и той е било сбирщайно от много такива учения, отива, намира апостол Павел, най-вероятно Павел в Рим, в затвор, това е около 2000 км, и му казва за ситуацията и обърнете в първите няколко стиха колко пъти се споменава Исус Христос или Христос. Поне четири пъти. Буквално начина по който апостол Павел, слушайки за ситуацията в църквата, вдъхновен от Бога, пише към хората, им казва а къде е Христос във всичко това? Къде е Христос във всичко това? Ти си изкупен чрез само Неговата скъпоценна кръв. Христос е главата. Недей, втора глава, като отидем, ще видим, Той ще каже: Недей да се покланяш на творението или ръкотворни от хора неща. Гледай Христос, гледай Христос гледай Христос. Четейки само тия 8 стиха, ние разбираме, че апостол Павел основният фокус в посланието ще бъде величието на Божия Син Исус Христос. Той е незаменим. Махнеш ли Христос, сложиш ли нещо над Него, всичко изчезва. Защото Той е главата. Понататък Той ще каже всичко за Него и чрез Него беше създадено. Той е началото той е краят еврей, казва същото. Той е начинателя и завършителя на нашата вяра. Което означаваме ли, и сестри, че а, християнството винаги е било под атака от езически вярвания да влязат вътре в църквата. Казва се синкретизъм. Събираш езическа вяра, християнска вяра, съединяваш ги, за да може по-лесно да бъде прието вярването. Езичници си по-лесно така да, да, повярват, но, но в даден момент се получава, че се изтърва вярата. И, и може би хората в Колос са направили такъв вид синкретизъм. Затова Павел им казва да не се оставяте никой да ви измамва с смирено мъдрие. Много интересна дума. Като стигнем до там, ще я обсъдим. Цялата вяра е в Исус Христос, Исус Христос, Исус Христос, Исус Христос, Исус Христос. Затова се наричаме и християни. Заради Божия Син Исус Христос. Та, най-арогантното послание, което просто в конгломерата от всички тия божества, всички тия религии, всички тия вярвания. Слага Христос като една атомна бомба, която изпремахва абсолютно всичко друго и само Христос остава. Та Павел, това е въпросът, който и ние трябва да се зададем. Някой път ще чуем някой много хубав проповедник. Ще чуем някой път някой много добър свещеник. Нещо някъде да каже, което много ще ни хареса. Ще видим цитат някъде, който е казан. Въпросът, който ти и аз трябва да се зададем и това, апостол Павел ще окоръжава колосяните през цялото послание. Къде е Христос? Къде е Христос във всичко това? Издигнат ли е? Прославен ли е? Твоята вяра в Него задълбочава ли се? Опреснява ли се? Влюбваш ли се повече и повече в Него или започват да ти откланят всякакви възможни други неща? Защото има много неща, които могат да ни отклонят, мили братя и стри. И повечето от тях дори не са грях. Но могат да ни отклонят от Христос. Не са лъжени, не са крадене, но е нещо коренно различно. Това върху което ще обърна внимание, предния път говорихме от стихове първи и втори и Павел там обърнахме внимание, че нарича християните святи. Означава, че са и верни. Та истинския светия, истинския християнин е свят човек, отделен, това, което брат Митко каза за еврейската сватба. Не знам дали сте се замислили по колко обикновен начин Господ иска да покаже връзката ни с Него. Аз съм хляба на живота. Кой от нас не знае кой е хляб? Имаме и поговорки. Хляба е по-голям от, от, всичко. На маса без хляб не се сяда. Сяд какъв вид е, няма значение. Исус казва, аз съм светлината на света. Е, ние без светлина не може да живеем. Аз съм вратата, аз съм добрия пастир, аз съм той, който се грижа. Връзката между Бог и, и неговите хора, между светиите, отделените, като на невяста с младоженец, накрая твой е моя край, на небето, оставайки верни на Господа, е в сватбата на Агнеца с невестата. Коя е невеста? Ти и аз. Ние няма да сме странични наблюдатели. Ние ще имаме благодата, радостта, Божия в лице. Ще го видим такъв какъвто е, ни казва Словото. Ще го познаем, както сме били познати. Ние знаем, че Бог ни познава изотсякъде. Там ще имаме привилегията да го познаем. Такъв какъвто е. Тук може да го описваме с положителни, с отрицателни термини, защото не знаем. Описваме го с положителни, защото той ни се е открил в Неговия син Исус Христос. Ние не спекулираме. Бог се е изявил на нас. Затова апостол пък казва, а Христос, а Христос, а Христос. Къде е Той? Къде е в твоето вярване Христос, мили братко и сестро? В твоите неща, които ти изповядваш в, в тайничката се стая, твоите надежди, къде е Христос? В тези неща. Това е въпросът, който ще бъде задаван през цялото послание на Павел. И от трети стих нататък, това върху което искам да обърнем внимание, първо е, вижте, кои неща се получават в, в това послание с кои неща посла, почва апостол Павел. Първо Христос, Христос, Христос. Изведнъж намираме тая тройка. От характеристики на християнина във връзката му с Бога по уникален начин, вяра надежда и любов. В Първо Коринтини, 13 глава, миналия път, като ги четахме, отново беше вяра, надежда и любов. Божията благодат, изляна върху нас, е охарактеризирана с тези три неща. Ти имаш вяра, ти имаш любов и всичко това е основано на надеждата, която имаш. Това е нещо, което ще каже апостол Павел. Но преди да стигнем до там, нека да обърнем внимание на нещата, за които апостол Павел благодари. Благодарим на Бога, Отец на нашия Господ Исус Христос, като се молим за вас, винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христос Исус и за любовта ви към всички свети. На кой благодари апостол Павел? На Бог. Не благодари, благодаря ви, че стоите верни. Благодаря ви, че не сте пуснали това лъжливо учение да дойде сред вас. Преди малко пяхме една песен, която обобщава всичко това. Не нам, не нам, но на Твоето име. На Твоето име да бъде слава. Причината аз да устоявам е поради Божията благодат изляна в мене, който съм свързан с Него. Причината аз да имам силата да казвам не, да вървя в Божия път е Неговия святи дух, който живее в мене. Не е моя напан, Аз не мога да благодаря на себе си. Християни никога не може сам да се тупа по рамото. Не трябва. Всичкото е Божията благодат чрез Исус Христос. Павел не благодари на пафраз, който им донесе благата вест, не благодаря на Тимотей, който заедно с Павел донася това послание или пише това послание само на Бог. Само на Бог. Само на Бог. И нещата, за които благодари са тия трите, за които говорихме. За вярата им, за любовта им и за надеждата им. Та вяра, каква вяра обаче? Много често, ако излезем на улицата и питаме хората, абе, ти вярваш ли? Колко от тях ще кажат не? Много малка е бройката. И дори накрая, ако задълбавим във въпроса, ще се окаже, че те вярват, че не вярват. Това е малко философска работа, ама всеки вярва в нещо. Като питаме християни, или такива, които казват, че са християни, вярваш ли в Бог? Те казват, вярвам. Пробвайте, пробвайте някой път да ги попитате, вярвате ли в Исус Христос? Аз съм го пробвал само веднъж. И ми казаха не. Вярват в Бог, казват, че са християни, но в Исус Христос не вярват, което доста ме озадачи, но накрая благата вест. Благата вест апостол Павел казва първо ви предадох, т.е. от първа важност, първото нещо, което казвам на хората е това, което аз приех и което е Исус Христос, Исус Христос, Исус Христос. Христос умря за греховете ни, според Писанията, че беше погребан, че беше възкресен на третия ден, според Писанията. Мили брати и стри, това всъщност е благата вест. Тя не говори за живота след смъртта. Дори за рая не говори. А говори, че в тази ситуация, в която се намираш, омазан от греха, потъпкан от греха, смачкан от сатана, избивайки си и ни други, има изход. И изходът е много важен. Първото нещо, което апостол Павел казва на всяко едно място, където отива за него, е първа важност, е, че Христос умря за греховете според писанията, бе погребан и бе възкресен. Та когато въпроса задаваме а, в какво вярваш, апостол Павел много ясно набляга на колосяните, които имат... А, Измамата, от както брат Митко каза, различни царе, които им ги подмамват да се оженят за тях, те получават измамата да изоставят Христос. Христос да бъде основата, и след това те да градят на нещо друго. Апостол Павел казва: Не, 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 вашата вяра трябва да е в Исус. Христос. Не само в Бог. В Бог много неща може да се бъдат описани. Много общо понятие. Бог е избрал да се открие единствено в личността на Исус Христос. Затова християнството е най-мразената религия, мили брати и сестри. Защото ако говорим за Бог, всеки може да се съгласи до момента, в който не кажеш да, ама Бог се е открил чрез Исус Христос. Тогава някои хора рога им излизат. Тогава и някои хора започват да имат проблеми, защото означава, че ако Бог се е открил в Исус Христос, всяко друго разбиране за Бог е неправилно. Което означава, че къщичката, от която си си изградил, в Исус Христос рухва. Защото Той е и основата, и началото, и края. Вярата ни в Бог не е основата на брака. Тя е всичко в брака. И първия, и втория етаж, и изолацията, и абсолютно всичко. Твоя живот е в Бога. Бог не иска само да го почиташ, Бог иска да го обичаш. Обърна сте си внимание? На власт имащи, Библията ни казва, почитайте всички, почитайте царя, Бой се от Бога, обаче думата бой се е в контекста на страхопочитание. И Бог ти казва, моята връзка с тебе трябва да е основана на любов. Да ме възлюбиш с цялото си естество. И разбира се, четейки Библията, единственото, което човек може да направи, ако чете с отворено сърце, е да се влюбва в Бог. Косур на Бог не може да се намери. Ама не може. Дори в момента, когато не ни, ни е приятно нещата, които казва или които прави, ти не можеш, ти осъзнаваш дълбоко да вътре в себе си, че, че е прав и той е прав. Затова твоята и моята вяра е в делото на Исус Христос. Бог е избрал да се изяви на света чрез Неговия Син Исус Христос. Никой никога не е видял Бога, казва апостол Йоан, единородният син, който е в лоното на отца, той го изяви. И само в Исус имаш благодат и истина. В Моисей, в закона, в ритуалите няма благодат, няма истина. Павел казва за евреите, свидетелствам, че те имат ревност, но не според истината. И ние много хора виждаме такива. Има хора, които към политически партии имат такива ревности. Но не е спор. Павел ще дойде и ще каже, а къде е Христос? Къде е Христос в това нещо? Само Той умря за тебе. Ти си изкупен само чрез Неговата кръв. Не си с злато и с сребро или скъпоценни камъни. Само чрез Неговата кръв си изпитан, си изкупен. Все още нещо, което казва апостол Павел, той благодари на Бог и за любовта им към всички свети. И ако миналия път, спомняте, завършихме с 1 Коринтияни 13 глава от 4 до 8 стих. Любовта дълго търпи, е милостива, не завижда и така другите определения, които има за любовта. И там ви помолихме през седмицата да сложите името на място на любовта или пред всяко едно от тези описания на любовта да сложите вашето име. Примерно Георги дълго търпи, Георги е милостив, Георги не, не завижда. И не знам дали осъзнахте, че всъщност любовта няма нищо общо с чувствата. Любовта е действие и при любовта ние не ставаме жертва на емоциите си, това е много важно, а ставаме слуги на волята си. Дълго търпи, милостив, не завижда, не се превъзнася, не се възгордява. Защо така? Защото по природа ни обикновенно не обичаме или обичаме хората емоционално. А този, този не ми харесва. Ама Бог ти казва да го обичаш. В същия текст, който казва в, в Първо Петрово, почитайте всички, обичайте братството, бойте се от Бога, царя почитайте. Обичайте братството. Връзката между християните е единствено основана на любов. В днешно време доста често изпадаме в една, което е голям проблем, като казваме, той не мисли като мене, следователно аз, ние думата не го обичам, ние използваме, ама нека си признаем, това се получава. Аз не го обичам. Спомняте ли си какво казва Исус за тия работи? Ако обичате само тези, които са съгласни с вас, ви сте същите като бандитите, като бирниците и грешниците. И те се обичат един друг. Вашия призив е много по-голям. Любовта не е подчинена на емоцията, а на волята, кое е Божие и ти се подчиняваш. И го правиш и молиш Бог да ти даде силата да възлюбиш с цялото си сърце ближния, както себе си, разбира се, и Бог. Вярата се изразява в любов, която е основана на действие. Интересното нещо, което обръщаме внимание, защо толкова цялата Библия набляга на любов? Бог е любов. По това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Обърнете внимание в 1 Йоанна, 4 глава, 12 стих, какво казва текста. Много важно нещо. Никой никога не е видял Бога. Но ако се обичаме един друг, Бог пребъдва, това постоянно живее в нас и Неговата любов е съвършена в нас. Върху този стих, ако можете цяла седмица, размишлявайте. Никой никога не е видял Бога. Но ако се обичаме един друг, невидимия Бог става видим в обществото. По това ще познаят, че си ме пратил, ако се обичат един друг. Толкова е важна любовта. В момента, в който ние оставяме любовта да бъде управлявана от емоциите ни, любовта изчезва. Любовта е подчинение на нашата воля, която се подчинява на Божията воля колкото и да боли, колкото и да е трудно, колкото и да е неприятно, защото Господ накрая е този, който ако трябва да има отмъщение, ще отмъсти, ако трябва да има справедливост, ще даде справедливост. Като знае, че Бог не благоволява в смъртта на неправедния. Не благоволява в унищожението, а благоволява в това всички да достигнат до покаяние. Няма ли да е толкова прекрасно всяка наша грижа да възложим на Господа? Защото Той се грижи за нас. Ще кажеш, че има в Библията. Всяка ваша грижа възложете на Господа, защото Той се грижи за вас. Абсолютно всичко. И когато не ти харесва, и каквото иде, възложи го на Господа. Начина по който Бог става видим е чрез любовта, която имаме едни към други. Тертулян, един от ранните християнски автори, казва така: Начина по който християните са познати е с фразата Виж ги как се обичат. Една невероятна любов към светиите ще ни каже текста към всички светии. Към кои? Само тия, които са тук на Шипчинска епопея Попе едно. Ами тия на кулата, които са на Коленската църква. ми тия, които са под полицията. Всички свети. Това е белега, че Бог живее в сърцето ти и Бог живее сред нас, мили брати и сестри. Идваме към третото нещо, което а, за мен е много важно – Причината да имаш любов и да имаш вяра е, че имаш надежда. Ако имате един лист хартия, няма тема, ако имаше, какво бихте написали, кое е вашата надежда в живота? Защото това е много важно. Ти нямаше надежда в живота. Ти ще си като морските вълни, където има леко светлинка, ти отиваш там и се губиш, и се блъскаш, и се удреш, и накрая си абсолютно смачкан в твоя живот. Причината за надеждата на християните, която казва апостол Павел, не е защото те са уникални. Това е много важно да го осъзнаем. Твоята и е моята надежда не се крипи на това, че ние сме заедно, че ние сме сплутени, че ние се събираме, че ние имаме мъжко-женско пикници и тия работи. Това е следствие. Причината за Твоята и е моята надежда е Исус Христос. Господ Исус Христос. Защото той направи нещо, което ти и аз никога не можем да направим. Не можем да добавим, не можем да премахнем. Това е негово дело. Делото на спасението. Фактът, че той беше възкресен, означава, че Бог благоволяваше в неговото дело че той е достатъчно за твоето и моето спасение. В книгата Еврей казва, който се е доверил на Христос, е починал от своите си дела. Тоест никакво дело не можеш да направиш, за да доизработваш спасението си в Бога. Единственото, което можеш, е да се наслаждаваш на живота по Бога. И това е красотата. И това е благодата. Няма да забравя, 2007 година, току-що ставам пастир в църквата тук, имаше една жена, която вярвала е, но мъже е бил невярващ. И ни не е позволяла да идва на църква и така тайничко се е молила, тайничко се е надявала, тайничко е вярвала в Господ. През цялото време той постоянно ми казва, това не е направено, това не е направено. Тя казва, аз се аз перях, чистих метях, всичко правих, което трябваше да правя, но го правих от страх, защото той като се върне, ще почне да не го дува винаги. Мъжа и почива. Тя се намира християнин мъж, в момента са в чужбина, и неното свидетелство е, аз продължих да чистя, да мия, да пера, да готвя, да бърша, обаче с радост, защото съм възлюбена. Това, мили, братко и сестро, е огромната разлика между вяра и между неверие. При неверието ти трябва да заслужиш Божието одобрение, защото не признаваш делото на Христос като достатъчно. Ти нямаш надежда. Ти трябва сам да си я изработиш. При истинската вяра ти осъзнаваш, че си възлюбен. Осъзнаваш, че когато си бил за ада, бил си дете на гнева, както казва послание към ефесяните, Господ поради голямата си милост ти е дал прошка в Неговия син. Изпратил е Неговия син. Той живя, умря според писанията, бе погребан и възкръсна на третия ден според писанията и там е твоята и моята надежда. Което означава, че уверението, което ни имаме в вседостатъчността на Христовото дело, т.е. нищо не може да се добави към него, е толкова силна, че дори небето и земята да преминат, една йота от това обещание няма да премине, казва Бог. Моето слово няма да се промени. Колкото и да е анти всички вярвания на хората, защото света, в който живеем е такъв за да получиш заплата, трябва да работиш. За да получиш подарък, трябва да си послушен. И някакси сме изкривили Божията благодат. И нямаме време да се насладиме на Царя на царете. На нашия младоженец. Пазането ни в чистота е от страх да не ни набие, да не се разгневи. А не толкова, защото той е превъзходен. И аз искам да представя себе си перфектната булка. Доколкото мога, разбира се. Стимула. Стимула, мили брати, стри, е много важно. Чуйте какво казва апостол Петър. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си, обърнете внимание, милост не възроди за жива надежда. Твоята и моята надежда не е умряла, не е вяла, не е, надявам се дали ще вали или няма да вали. Жива надежда, чрез Възкресението на Христос, на Исус Христос от мъртвите и обяснява каква е тая надежда. Тя е наследство. Ама какво наследство? Той не умира нетленно, неоскверняемо, нищо не може да го отцапа, нищо не може да отцапа Христовата жертва, в което, което и не повяхва. То винаги е красиво. Запазено на небесата за вас които с Божия сила сте пазени чрез вяра за спасение, готова да се открие в последното време. Толкова е велика твоята и моята надежда в Господа, мили братко и сестро. Апостол Павел казва, чух, чух за вашата вяра, чух за вашата любов и осъзнавам, че всичко това е поради, по причина на нашата надежда за онова, за което се надяваме. Което е важно да осъзнаем, или братя и стри, че твоята и моята надежда не е възоснова на вярата и на любовта. Надеждата идва първа. И тя е като един трамплин за вярата и за любовта. Отново, попитах ви в началото, къде е вашата надежда в живота? Да мога да стигна до края. Пъстол Павел казва, венец на живота чакам аз. Пътя свърших, вярата опазих. Единствено, което остава пред мен е да се явя пред присъствието на моя мил Господ и Спасител, който да ме благослови и да ми даде радост и да ми даде сила. И той да бъде той, който да бъде нашата радост, да бъде нашето спасение, да бъде нашата благодат. И Павел казва, аз чакам венец. И Господ ще го даде не само на мене, но и на всеки друг, който очаква неговото явяване. Обаче тази надежда, мили брати, е много специална. Чуйте какво казва апостол Павел. Която се пази за вас на небесата. Тая надежда е в кърпа вързана. Тая надежда е истинска. Това е като да купиш подарък за Рождество Христово, но да го купиш май месец. Ти го опаковаш, ти го приготвяш и той стои и ти си уверен, че този подарък стои. Защо? Защото си платил за него. Може би най хубава пример беше това, което брат Митко днеска сподели за еврейската сватба. Това момиче е уверено, че тя е негова. И че той строи дом, където ще живеят заедно. И после трябва да се потопи в неговата любов, и да изчака момента, в който той ще дойде да я вземе. Чуйте какво казва нашия Спасител. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в Мене. В дома на моя Отец има много, много обиталища. Ако не беше така, щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си така че където съм и аз да бъдете и вие. Тая твоя и моя надежда се пази за тебе и за мене на небесата. Това е много важно да го осъзнаем. Нашата надежда не повяхва. Нашата надежда не се осквернява. Нашата надежда е нетленна, тя е, тя е безсмъртна ще кажеш, че като една котва, която е хвърлена. И дори този, който е хвърлил котвата да умре, котвата не пуска. Чуйте книгата Евреи, как го описва това Евреи 6 глава 18 стих. Имаме и голямо насърчение. Ние, които сме прибегнали да се държиме за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва. Защо обяснява? Тя прониква в това, което е вътре зад завесата. Т.е. света е светих Божието присъствие, където Исус като претеча, влезе за нас и стана първосвещеник до веха, според чина на Мелхиседек. Мили братко и сестро, ти имаш невероятна надежда в Господа. Обръщате ли внимание как? Апостол Павел. На църква, която може би е тръгнала да си казва, М -м, това звучи интересно, я да погледнем другите учения, кои са, я да видим, може и да добавим нещо към вярата, която сме чули. Апостол Павел казва, хора, ви каквото и да добавите, кое е по-превъзходно? И това е прекрасното на Библията. Всеки път, когато някой е тръгнал в криво учение или такива неща, авторите на Библията издигат Христос и казват, погледни го колко е велик, как ще тръгнеш след тези работи. Веднага след авторите на Библията, говорим за апостолските отци, след апостолите, които са и църковните отци, там вече няма да се издига Христос. Там е аз съм ученик на папи, ученик на поликарп, ученик на апостол Йоан. Аз ти казвам не. И цялата благодат изчезва. Че в Библията винаги Христос е издигнат, за да те се влюбиш отново в Него. Една невеста, не се пази за жениха си, защото ако не се пазиш, ще я набие, а защото го обича. Затова ни се казва: Обичайте Бога. Да възлюбиш Господа с цялото си естество. Ако ме обичате, казва Исус, ще пазите моите. Не казва, ако се страхувате от мене. Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. В истинската любов кое липсва? страха. Затова апостол Павел казва, вие имате вяра, основана на любов. Но всичко това произлиза от надеждата, която имате в величието на Христос във вашия живот. Та надеждата е движещата сила в твоя и моя живот да останем верни на Бога. Очаквани нещо невероятно. Нещо, което пленява сърцето ти. Библията казва, око не е чуло. е чул, око не е видяло. И на човешки ум не е дохождало. Тоест, ако си мислиш, че това е рая, той е много по-красив. Ако си мислиш, че това е добро в творението, той е много по-красиво от това, което те очаква. Успокой се, услони се на Господа, стой верен до края. Но нямаше надежда, мили братко и сестро няма и любов. И вярата става от задължение. И някой от вас има такава вяра от задължение. И нямате радостта от Господа. Моля ви, преминете в момент на изследване на вашето сърце и вижте дали има нещо оскърбително там. Нещо е ваше ум, което да си каже, аз ще се докажа пред Бог. Не може така, а той да ми даде една пълна чиния и аз да му я върна празна. Разбира се, че е празна. Ние отиваме при Бог с празни ръце, празни джубови, абсолютно празни и нищо няма. И той ни напълва с благодата си, с надеждата си, с любовта си, с святия си дух и ние стаме пълноценни хора в Христос. Апостол Павел казва много ясно на коринтяните: ако само за този живот се надяваме на Христос, от всички човеци ние сме най-много за съжаление. Първо, коринтяни, 15 глава, 19 стих. Защо от всички хора сме за най-много съжаление? Ние живеем живота си тук по стандартите не на света, а по стандартите на Бога. Каквото и да ни коства. Нечестиви пари, ние ги отказваме, за да бъдем верни на Бога. Неправилни, морални взаимоотношения, ние ги отказваме, за да бъдем верни на Бога. И ако само за тук се надяваме Бог да ни благослови, че ние сме за оплакване. Най-доброто при християнина те първа предстои, мили братко и сестро. И с тая надежда има една песен, не знам дали няма да може да изпеем, но искам да ви прочита текста, с това завършвам. Надеждата ми е в това, че своята кръв Исус проля и мога да се доверя на жертвата на Господа. Исус за мен е канара, върху която аз стоя, а всичко друго или всички други пясък са. Дори да падне тъмнина, почивам си в благодата. Във всяка буря аз стоя закотвен в надеждата. Ние имаме надежда, велика надежда, защото този, който е нашата надежда, е възкръснал от мъртвите, стои отясно на престола на Отца и ходатайства за тебе и за мене. Толкова е прекрасен, толкова е велик. Нека да отдадеме живота си постоянно на Него. Да отвърлим всяко бреме и греха, който лесно ни сплита. И да погледнем към Господа, мили брати и сестри. Нека да се помолим. Очи святи и праведни, толкова ти благодарим за Твоето чудно слово. Да Господи, Той извор на надежда, извор на любов, подсилваща вярата ни, окоръжаваща ни, да продължаваме да живеем живот, верен на Тебе. Благодариме ти, Господи. Благодариме ти, Татко. Молите сега, разпускайки ни от тук, да не ни разпускаш от Твоето присъствие. Думите на Твоето Слово, нека да ехтят в главата ни цяла седмица, Господи, да видим къде сме ние. Къде е Христос в нашия живот. Да не сме сложили съпруга или съпруг над Него да не сме сложили децата над Него, да не сме сложили, Господи, работата, парите над Него. Помогни ни, Господи, помогни ни в нашата немощ. Благодарим Ти, че си мил и благодатен. Да бъде слава на Твоето свято и велико име. Амин.